Джил и Ребека обичат да играят с кукли заедно. Джил има любима Барби, но Ребека има модерна Братс. Само че имат само една къща за двете. Това няма да стане. Как ще се поберат там? О, започна кавката. О, това няма да стане. Какво да правя? О, имам идея. Ще направя своя собствена къща за кукли. Това е страхотна идея, Джил. Аз също ще направя лична къща за моята брат. Това е невероятна идея, момичета. Да започнем да строим. Вече съм подготвила всичко, но изобщо не разбирам как това ще се превърне в къща. Ще се опитам да събера всичко. Вау! Как го направи Ребека? Всичко е просто. Работя по схемата. Всичко е ясно. Ще реша всичко сама. Не би трябвало да е по-трудно от грим. Добре, стана. Една стена, другата, сега покриват. Нека измерим къщата с рулетка. О, те са същите! Това няма да стане. Ще добавя и огромен покрив. Перфектно! А сега ще украся покрива със сърца. Толкова е красиво! Залепи целия покрив. Чудесно, харесва ми. Ребека също измисли нещо. Аз също имам покрив и е украсен с лилави звезди. Получи се да го инсталирам точно. Ура! Какво да правя с стените? Сетих се. Нека ги боядисаме в лилаво под капака. Страхотно. Сега, ако поръся, ще подхожда на покрива. Добре. Още малко към Джил. Хей! Какво правиш? Спри! О, не! Къщата ми е лилава отвътре, но исках всичко да е розово. Трябва спешно да боядисам цялата къща в розово, преди боята да изсъхне. Проработи. Къщата ми е красива. Вау! Какво да направя след това? О, сетих се. Имам нужда от бормашина. Направим прозорец. Ура! Стана чудесно. И ще използвам чук. Моля, не разваляй нищо. Да, получи се. Сега да поставим рамката, освен че Ребека също го направи. Аз също ще поставя черна рамка. Това повтаряш. О, не така. Да сложим знак на Барби на покрива. Това е къща за кукли на Барби. Моето място определено е по-добро. Къщата на брат. Остава само да обзаведа стаите на моята триетажна къща. Чудесно. Вау! Имам страхотна розова къща. Само съм мечтала за нея. Между другото, нека започнем да подреждаме стаите. Ще започна от първия етаж. Тук ще има красив розов диван и лепим тапетите, а сега погледни този пухкав килим. Толкова е готин. Сега масичката за кафе, растенията и списанията върху нея. Разбира се, не забравяй за библиотеката. Толкова уютна всекидневна. Моята Барби ще посреща гостите. А какво измисли Ребека? Имам готин диван във формата на устни. Точно това ще хареса на моите брат. Добавям килим и също сложих сребърни тапети. Те блестят толкова красиво. Разбира се, масичка за кафе, кресла и лампа и моите брат ще си почиват тука. Какво още да добавя? О, да, сетих се. Нека нарисуваме картина. Ще бъде портрет на моята брат. Добре, почти съм готова. Вау! Виж, толкова е красиво. Нека украсим хола с него. Нека всички знаят кой е домакинът тук. Вау, това е портрет в цял ръст на Брец. Колко яко. О, Джил, ти си тук. Какво мислиш? Ще измисля нещо по-добро. Точно така. Ще имам роял в хола. Моята Барби е много талантлива. Тя също може да свири на пиано седни. И виждаш ли, Ребека определено изостава. О, какво е това там? Парти? Джил, внимавай. Истинска парти, момиче, се е нанесла в съседство. Това е дискотопка за партита и тук ще има сцена. Виж тази сцена. Моята брат има цяла рок-група. Тя често организира концерти. Хайде да танцуваме заедно с брат. Йохо! Повтори движенията. Вау, Джил, съседката ти е истинска звезда. Вече завърши направата на първите етажи. Те се оказват толкова различни. Чудя се какво ще измислиш след това. На втория етаж ще имам кухня. Вече съм подготвила кухненския комплект. Поставила съм тапетите и ще има също шкаф с различни вкусотии. Да, моята брат обича чипс Pringles.
Ще сложим и маса, на която ще се сервират напитки, храна и закуски. И разбира се, да не забравяме столовете и музикалния център. Брат обича да слуша музика. Приятен апетит, скъпа. Има кола и чипс. Страхотно! Вау, Ребека! Вие и брат знаете как да живеете живота на Макс. Да, знаете. Чудя се какво е измислила Джил за нейната Барби. Определено ще го направя по-добре. О, не може да е по-зле от това на Ребека. Ще направя истински магазин за бомбони за Барби. Ще има също торти, мафини и пайове. Барби ще бъде възхитена. О, толкова много различни лакомства и сладкиши. И ще сложим още завеси на прозорците за уют, маса и стол, кафе и сладкиши, разбира се. Тук ще бъде къща за котката на моята Барби. Ще сложим и купа с вода и храна. И виж това. Това е Клео. Вау, а ние не знаехме, че твоята Барби има домашен любимец. Това е по-добре толкова пухкава котка. Наистина направи цяло кафене. Има храна за всеки вкус. Ти се справи с втория етаж толкова бързо. Момичета и двете кухни се оказаха невероятни. Нека да ги разгледаме по-отблизо. Напишете в коментарите, харесвате ли повече Братс или Барби? Нека разберем какво ще се случи след това. Плановете включват третия етаж. О, ще имам спалня там. Имам чудесно легло. Не е по-добро от леглото на Братс. Спалнята на Барби ще бъде по-красива. Ще сложим розовото легло, ще добавим сладки възглавнички. Тук трябва да е меко и сладко. След това ще постелем мек розов килим. Ще поставим тоалетка с огледало. И тук моята Барби ще си прави грима всеки ден. А ти, Ребека, нека започнем с красивите възглавници. Те са с форма на големи устни. Разбира се, килим във формата на звезда и ще сложим скрин тук. Ще сложим моите брат с козметики върху него и ще закачим огледало. Вуаля! Какво ще кажеш, Джил? Тя дори не го погледна. Добре, но ще се заинтересува. Хей, това боли и не ме интересува. Мисля за стая за Барби, затова ми хрумна идеята да направя гардероб тука. Ще има шкаф с дрехи. Поставих шкафовете и ще подредя дрехите. Моята Барби има толкова много рокли, че всяка се нуждае от място. Ето място за чанти. Прекрасно! Спалнята е готова за Барби. Уау, това е страхотна идея, но и моята брат има дрехи. Ще сложим тук закачалка за дрехи. Ще наредим обувките отдолу. И ще сложим стол, за да можеш да се отпуснеш, докато избираш нов тоалет. Готово! Спалните се получиха страхотно. Джил дори укачи гирлянд. Ребека, как ще отговориш на това? Аз вече съм го измислила. Искам да имам класически прозорец тук. Ще има плъзгане надолу. Как ти харесва това? Това е твърде екстремно за моята Барби. За какво? Бързалката води директно до басейна. Има коктейли и надуваем кръг. О, идеята е наистина готина. Това няма да стане. Ще направя и аз пързалка и ще има басейн отдолу също, но розов. Нека сложа тук един стол и погледнете тези фламинго. Момичета, вашите къщи изглеждат невероятно красиви. Свършихте страхотна работа. Мисля, че е време да се освежиш, Джил. Какво си направила? Гримът и прическата ми. Мога да го излея и върху теб. Вие определено знаете как да се забавлявате. Добре, нека разгледаме по-отблизо вашите къщи. Нека започнем с Ребека. Нейната къща за брат изглежда стилна, модна и ярка. Направи го супер. Но къщата на Джил за Барби се оказа супер нежна, красива и сладка. Шорти, да започваме. Кой ще бъде първи? Нека започнем с момичето. Хайде, Джес, какво имаш там? Много цветни пръски. Със сигурност можеш да направиш всяка торта много красива. Това е вярно! Аз... О, имам скитълс. Яко! Куентин, много си късметлия. Хайде да започнем с украсяването на тортите. Това ще бъде забавно. Моето е много по-добро. О, наистина е хубаво. Аха! Започвам процеса. Разделям го на цветове.
колко красиво и ярко! За какво ти е се шоар, Куентин? Видях страхотен трик на живо в ТикТок! Трябва да стоплим скитълс! Ще се разтекат красиво по тортата! Само погледни това! Разкошно! Но искам да добавя още нещо. О! Тук има мед! Ще залея мед отгоре, защото ще стане още по-добре и по-сладко. Вау! Мога да залепя бомбони Скетълс върху мед. Ще имам огромна кола от Скетълс. Още ме! Вау, Куентин! Това е брилянтна идея! Ти наистина си магиосник! Изглежда, че пакетът Скитълс плува във въздуха и Скитълс падат направо от него. Нищо подобно не е виждано досега. Джес, какво ще кажеш ти? Вече започвам. Имам крем в различни цветове и много от него. Нека изтискаме малко крем около тортата. Искам да бъде многоцветно. Затова използваме крем в различни цветове. Вау! Стана страхотно! Продължаваме! Трябва да го изгладя с помощта на шпатула. Вау! Твоята торта изглежда толкова ярка, колкото тази на Куентин. Джес не изостава. Какво ще се случи след това? Залепяме лента пергаментова хартия и... О, виж тези пръски! Толкова е красиво! И е много разхвърляно. Спри! Вау! Сега остава да премахнем лентите и тада! Толкова е сладко! Нека го загладим отново! Вау! Приятели, време е да опитате вашите красиви торти. Коя ви харесва повече? Напишете в коментарите долу. Толкова съм гладен. Бих искал да опитам моята торта. Тя трябва да е вкусна. Има толкова много скитълс тук. Вау! Толкова много пластове в тази торта! Вкусно! Наслаждавам се на всяка хапка. Добре, тогава да продължим. С какво ще украси Куентин тортата? С плодове и горски плодове. Страхотно. О, обичам го. Джес, имаш киткат, шоколадови макарони и M&M's. О, Куентин е малко ревнив. Няма нужда от това. Плодовете и горските плодове също са страхотни. Да започнем. Първо отварям киткат и имам идея. Мога да сложа любимите си киткатс около тортата. Ще бъде много красиво. И последният. Чудесно! Сега изливаме разтопен шоколад отгоре, за да стане още по-шоколадово. Вау! Джес има планове да направи мега шоколадова торта. Кой не обича шоколадови торти? Всеки ги обича. Шоколадът е най-вкусното нещо на света. Ще бъде вкусно! Сега ще сложим M&M's отгоре. Толкова е красиво и цветно. Трябва да добавим още от тях. Ще украсим всичко и с шоколадови макарони. Изглеждат страхотно! О, не бих отказал такъв кейк! Ще ям и шоколадов сладолед. Куентин! Не кради нещата ми! Да сложим една топка тук и тук. Мисля, че това е достатъчно. И виж тези фунийки. Толкова е яко. Прекрасно. Тъй като Джес вече украсила своята торта, е ред на Куентин.
Куентин. Хайде! Добре! Имаме нужда от крем в различни цветове. Страхотно! Вау! Вече изглежда интересно. Оранжевото е с вкус на портокал. Очевидно. Боровинките са в синьо, малините са в червено, а кивито е зелено. Вау! О, ягоди за розово! Та-да! Виж това. Готови сте отново! Напишете в коментарите, чия торта ви хареса най-много. Изглежда толкова вкусно! Вау! Това е невероятно! А макароните са толкова яки! На Джес и хареса шоколадовата торта. Какво ще каже Куентин? Нека опитаме този с портокал. Самият портокал е вкусен. А сега тортата? Вау! Цитрусов вкус! Не мислех, че торта с плодове и горски плодове може да е толкова вкусна. Препоръчвам. Трябва да помисля за това. Добре. Първо, нека боядисаме къщата в розово. Гримът ми ще ми помогне. Наливане на боя върху къщата. Тя веднага става розова, което е чудесно. Сега взимам четка. Аз също ще боядисам къщата отвътре. Зак, това са моите четки. Какво правиш? Какво не е наред? Трябва да боядисам и къщата. А ти си алчна, Джанис. Уау! Виж! Имам спрей боя! Това е много по-бързо и по-добре. Ще пръскам боя! Ах! Върху лицето ми е! Трябва да се махне! О! Ето моята сладка салфетка! Ах! Дойде ми идея! Ще покрия стаята с тази тапет. Слагам малко лепило и го залепям на стената. Красиво. Уха! Това е интересно предложение. И имам още едно. Поставям тапет на лицето на Зак. О, Джанис! Какво е това? Мислиш, че е смешно? О, веждата ми! О, как да я върна обратно? Нуждая се от веждата си. Проработи ли? Това е много по-добре. Ще направя собствен тапет. Рисувам красив мотив. Изрязвам парче. Перфектно. Благодаря, Джанис, за страхотната идея. Сега да го залепим на стената. Мяу! Получи се толкова готино. И моят робот наистина го харесва. Той танцува. О! Уау! Продължавам. Трябва ми списание. Има толкова много страхотни идеи тук. О, виж тази красива стая за Барби. Определено ми трябва. Ще започна с диван. Вау! Погледни цялата тази декорация. Барби, ти можеш да си почиваш и да пиеш чай. И аз ще го направя с теб. Страхотно! Искрин с чекмеджета. Още столове. Възглавници. О, Барби може да гледа телевизия. Наслаждавай се на любимото си ТВ шоу. О, какво е това? Взех дистанционното и включих това, което харесвам. Джорджанис. О, хей. Остави ме на мира. Добре. Моят робот също има телевизор. Ще го закачим на стената. Уау! Виж тези колони и плакати. Комикси! Моят робот не може да танцува тука. Той обича електронна музика.
О, не! Моите съседи са толкова шумни! Истински кошмар! Моята Барби не може да живее така! О, ужасна музика! Ах, чудесно! Много по-добре! Благодаря! Готова съм да споделя стол с твоя робот! Вау! Това е страхотно! Ще го сложа в хола. Видеоигри. Ние ги обичаме. Определено се справих по-добре от Джанис. Ето го вторият етаж. Нужно е да се направи възможно най-скоро. Моята Барби няма къде да спи, но намерих легло за нея. Почини си сега и ще приготвя тоалетката ти. Ще го сложа точно тук. Също и един стол. Сега, Барби ми. Чакай. Какво? Дрехите на Барби. Намерих страхотен гардероб за теб. Ето ти облеклата. Перфектност! И няколко портрета по стените с Барби. Да се преоблечем. Зак, какво мислиш? Ами, не е сладко. О, не го слушай, Барби. Да. Виж това. Това е спална капсула, украсявайки всичко. Вау! Това е невероятно! Моят робот има много интересни неща. О! Почакай малко! Виж това! Да, можеш да видиш звезди. Леле, това е интересно. Зная! Наистина ти харесва, нали? Не ме интересува. Вау! Кош! Какво не е? Не е наред с моя робот. Какъв е този звук? О, гладен е! Това трябва да се поправи. Чакай! Зеленчуци и плодове? Отвратително е! Ще ядем вкусна храна, като пица. Обожавам я! И още кутии. Тук ще има маса и самата кухня. Чакай! Защо му е тя? Той не готви. Нека има някои игри тук. Това е много по-забавно. Джанис, какво правиш? Събирам зеленчуци и плодове. Моите Барби ги обичат. Цяла кошница с провизии. Страхотно. Шери, what over my... О, перфектно! Слагам всичко на рафта. Не, промених си мнението. По-добре е да поставя чантите и обувките на рафта. О, това е много по-добре! Супер! Моята Барби се нуждае от отделна съблекалня. Ще се отървем от кухнята. И ето идва стойката. Много от тях. Закачане на всички дрехи. Това е нелепо! Дразниш ме. Амам стойкер на робот. Точно на покрива. Всички ще знаят кой живее тук. Имам и стикер за къщата и това е моята Барби. Очарователно! Вау! Зак е направил страхотна къща за своя робот. Изглежда страхотно. А Джена? Розов замък. Вау! Имам още малко място тук. Ако кликнеш върху стикера, ще има тайна стая. Вау, твоите бластъри! Страхотно! Вау, тайна стая на покрива.
Аз също я имам. Виж, любимият стол на Барби и нейните домашни любимци. Те живеят тука. Колко сладко! Хубаво! Моята Барби се наслаждава. Добре, по-нататък нуждаем се от преден двор за моята Барби. Ще сложа малко тревна площ тук, шезлонг. Вау, виж това! Красиво! Какво? Сериозно? Имам по-добра идея. Ще имам син поди някакво оборудване. Напишете в коментарите коя къща ви харесва най-много. Нека да погледнем отново. Това е къщата на Барби и на робота. Може ли да го взема? Благодаря. О, както зли е това? Какво е за мен? О, оближи го! Нямам нищо. Какво имам? Трябва да отхапя от него. Кой започва пръв? Поли? Направи го. Какво? Добре, ако не е много бодливо. О, не, бодливо е. Добре, Поли, съсредоточи се. Не мога. Сряда. Но защо аз? Добре, мога да се сбогувам с езика си. О, боли толкова много. О, моето бедно нещо, Поли! Баба има идея. Ще оправя езика ти с лепенка. Хайде да го направим. Как е? По-добре ли е? О, чудесно! Кактусът още ли е тук? Какъв кошмар! Ще трябва да измислим нещо. Мога да отрежа иглите. Това са много игли. Тогава ще решим проблема по друг начин. Не се притеснявай, няма да се нараниш, освен ако не си кактус. Да тръгваме. Готов съм. Гори перфектно. Оста, внимание, плечи, кактус. Ето това, мога да отхапя. Кактусът е толкова добър, колкото храната на мама, така че е добре. Направих го. Няма нужда от аплодисменти. Бабо, събуди се. О, някой заспал ли е? О, буден съм! Добре! О, това кучешка храна ли е? И е време за карти. О, Поли, маменето е лошо. Нямам нищо. Какъв срам? Имам... О, трябва ли да го оближа? И трябва да го ухапя. Това е ужасно. Не искам кучешка храна. Тя е за кучета. О, бабо, о, моля те. О, добре. Ще го опитам бързо и ще го забравя. О, миризмата е трудно да се забрави. Вкусът е по-лош от котешка храна. Добре, спрете да се смеете на баба. Да видим как Поли ще се справи с това. О, каквото и да е. Ще опитам. О, мирише ужасно. О, бабо, може ли да не го правя? Лъжица. Би си помислил, че ще е по-лесно. Добре, нека опитаме. Вкусът е такъв, какъвто го харесвам. О, да. Тя харесва ли го? Чух ли правилно? Ще кажа повече. Много ми харесва. Ще намажа храната на препечена филийка и ще стане вкусен сандвич. Толкова е хубаво. О, да. Бабо, можеш ли да ми правиш това за закуска всеки ден? О, чувствам се зле. Уенсди, сега е твой ред да отвориш клоша. Няма проблем. Какво по дяволите е това нещо? В сряда. Това е дъгова торта. Искам да я отхапя. Нямам нищо. О, каквото и да е. Отхапи от него. Отвратително. Облизаме. Това е по-добре от нищо. Аз ще започна първи. Поли, следя всяка троха. Не се притеснявай, просто ще го оближа. И всичко и навсякъде. О, толкова е вкусно. Поли, спри. Добре. Остана съвсем малко. Можеш да го отхапеш.
Дори котка не би яла след теб. Добре, ето ти. Как ти харесва тортата? Харесва ли ти? Сряда, луда ли си? Ето! Как смееш? Свърших с теб, Поли. Това е. Тогава това е за теб! О, момичета! О, момичета, спрете това! Ще ми стане лошо! Добре, имам шоу за гледане. О, какво ли може да бъде? Добре, Поли, давай! О, всички пригответе колите си. О, ще си взема хапка. Не получавам нищо. О, ще го оближа. Ами, доста е добро. Ето ще започна. Не, аз. Ти ще изядеш всичко. Нямам какво да оближа. Това е толкова вкусно. Сосът е вкусен. О, да. Слой след слой. Аз съм готова. Ще го изядеш ли, бабо? Поне ще опитам. Изглежда ужасно гадно. Поли, покрито е с твоята слюнка, Уенсди. Ох, изобщо не ти е жал за баба. Добре, само малко. О, това е отвратително! Няма да го правя повече. О, какво искаш? Бургера? Добре. О, да, бих искал да го изям. Толкова е вкусно. Облизвам си пръстите. Благодаря, бабо. Какво има там? О, Боже! Това октопод ли е? Надявам се да не е жив. Добре. Да видим. Нямам нищо. Какво? Да опитам! И облизване за мен. Това е лош късмет. Бабо, какво ще кажеш за камък, ножица, хартия, който загуби и започва пръв? Спечелих. Хайде, оближи си октопода. О, толкова е гадно! Толкова е лъскаво и хлъзгаво! Как да го оближа? О, някаква слуз! Ще започна с тази част, предполагам. О, изглежда по-безобидно, но все пак е гадно. Съжалявам езика си. Бабо, можеш да отхапеш. О, вече! Не съм готова! Трябва да действам бързо! О, ужасно е! О, като гума е! Той ме напада! О, момичета, махнете морското чудовище от мен! О, яде ми мозъка! Ще го махна. Опа, това не стана. О, бабо, добре ли си? Какво се случи с лицето ти? О, какво не е наред? О, красивото ми лице е съсипано. Здравей! Направи ми торта. Имам нужда от една стотинка, знаеш ли? Ще бъде наред. Имам идея, Нанси! Дай ми тази кукла! Върни куклата! Тя е моя! Благодаря, че я върна! Върни я обратно! О, отново я имам! О, не! Обичам това! О, Нутела! Нутела винаги върши работа! И си набавих гигантска кукла! О, ще я използвам, за да направя цветна и ярка украса за торта! Просто трябва да сложите M&M's в куклата, а сега вадим шоколада и го разтопяваме с горелка. Колко е вкусно! Ах, шоколада се разтила върху попита! Ще си взема огромен шоколадов с M&M's. Вкусно! Добре, сега трябва да замръзя всичко с спрей. Перфектно! Замръзнало е! Сега изваждаме пръчиците с M&M's и ги поставяме отстрани на тортата. Ах, каква красота! Малката Кейт ще си глътне езика от това. Ах, колко красиво се получи, шефе! Здрасти! Харесва ли ти моята торта, а? Това е кошмар. Изглежда нелепо. Сега ще ви покажа как да направите наистина красива торта. Перфектната торта е готова. Остава само да я украсим. Изтискайте малко червен крем отгоре. И сега притискаме сладкиша с шпатула, създавайки размазвания по тортата. О, красиво е, нали? Подобни действия трябва да се направят по цялата торта. Сега трябва само да смените цвета на крема. И супер! Сега ще ми трябва машината с различни бомбони. О, изглежда супер яко. Добре. Сега натискаме всички бомбони в крема. Изглежда толкова красиво.
А сега продължаваме в същия дух. Вау! Тортата ми започна да изглежда още по-красива. Бих казал дори, че е перфектна. Чудя се, че Нанси успя да направи нещо. О, какво ям? Нутела! Вече ли направихте тортите? О, и аз трябва да тръгвам. Изсипи нутелата върху тортата така. И трябва да се уверя, че тортата е изцяло покрита с нея. О, колко красиво! Обичам шоколад. Сега ми трябват Малтизърс. Много са вкусни. И аз много ги обичам. Разнасяме го върху тортата възможно най-хаотично. Искам малцези да бъдат тук и там и тук и там. Супер! О, боже мой, аз прекарах. Пакетът е готов? Добре, аз съм готова. След като всички торти са готови, тогава отиваме на дегустация при Кейт. Да видим какво ще каже. Ура! Имам цели 3 торти. Колко е страхотно! Искам да опитам тази с дъговите цветове. Изглежда страхотно и има вкус на вкусно. А какво е това тук? О, това са шоколадови ивици от M&M's. Обожавам ги. О, нека да пробваме. Вау, колко е вкусно. А тортата, която спасих, е невероятно готина. Добре, остава да пробвам последната торта. Това е шоколад. Да оценим едно парче. Това е толкова! Добре, Обожавам го! И реших. Шоколадовата торта печели. Какво? О, боже мой! Ура! Победата е моя! Толкова съм щастлив! Искам коктейл! Чакам най-вкусния! Толкова е лесно. Нека започнем сега. Ще направя класика, но с невероятен вкус. Вземаме чаша, потапяме я в пов. Тогава в цветни пръски. За да бъде ръбът на чашата не само красив, но и вкусен. Сега да направим самия коктейл. Наливаме една пълна чаша мляко. Сега вадим сироп от боровинки. О, виж това! Кейт е готова да изпие литри от него, сигурен съм. Украсете ръба на чашата с него и добавете още към млякото, така че да стане... Това е красив син цвят, като вода в океана. Какво още има? О, вярно! Тук определено няма достатъчно бита сметана. Изтискай отгоре на коктейла точно така. Колко сладко и вкусно ще бъде. Това е което ти трябва. Сега украсяваме всичко с малки маршмелоу. И го правим професионално. Да, получи се точно както исках. Остава да излея ягодов сироп отгоре. И после, разбира се, да сложа сламка. Млечният шейк за прекрасната Кейт е готов. Това е фантастично кулинарно умение. Успяхте ли да измислите нещо по-блестящо? Шефе, твоят коктейл изглежда скучен. Сега ще ти покажа как да направиш вкусен коктейл. Трябва ми малко несквик, какао и мляко. О, хайде де, отвори се. Нямам сила да отворя бутилката. Шефе, ще ми помогнеш ли? Разбира се, дай ми бутилката. Ей, защо не работи? Само секунда. Не мъчи бутилката. Сега ще ми отвориш ли това, Нанси? Вау! Обичам те, бейби! Благодаря! Излей млякото в чаша с какао. Сега да преминем към най-интересната част. Разточи маршмелоуите с точилка. Получава се такава плоска и кръгла ружа. Изглежда сладко. Сега слагаме тази кошница и захарно манисто в центъра. О, виж това цвете! Идеално! Сега го изтискваме в купа. Толкова е вкусно! Изглежда дори по-добре, отколкото си представях. Нанси, какво си приготвила за Кейт? Нищо. Вау! Вече ли свърши всичко? Не се притеснявай. Ще приготвя всичко и сега. Слагаме всички шоколади, които имам. В купа и шоколадови капчици. Супер! Сега трябва да разтопиш всичко с горелка. Какъв ярък и голям огън! Забавно е! И шоколадът свърши стопенето. Сега изсипете течния шоколад в чаша. Ето така. А сега пъхаме пръчиците поки. Те също са с шоколад. И са много вкусни. Вуала! И готово. Добре, опитай. Нямам търпение
търпение да оценя всичко. Искам да започна с това. Какао. Има цвете от маршмелоу тук. Вкусно! А какво е това? Изглежда толкова впечатляващо. Определено е вкусно. Нека опитаме. О, обожавам го. Сега нека оценим последния коктейл. Изглежда като нещо шоколадово. Ох, Поки! И е замръзнало. Няма да го пробвам. Тогава коктейлът от готвача печели. На най-накрая поне някой можеше да оцени. Таланта ми! Искам пържени картофи. Ще ми ги направиш ли? Разбира се. Само ми трябват картофи. Вече имам нож. И сега Изрежи това е толкова забавно. Картоф, няма да избягаш от ножа ми. Какво? Не! Спри, Нанси! Дай ми ножа! Така е по-добре. Сега дръж ги всичките. Изрежете картофите с това. Изглежда готино. Искам да го пробвам. Това е невероятно. Ще станат много смешни. Различни форми. Готино е. Джейк би го оценил. Имам и старти човек. Поставяме всичко в горещо. Така че всички картофи да се изпържат. Остава само да изчакаме да се сготвят. Максимална защита, за да не ме изгори нищо. Пържените картофи могат да се извадят така. Добре, всичко е наред. Нека добавим кетчъп. И всичко е готово. Определено ще бъде много вкусно. Добре! Нанси, вече ли приготви всичко? Какво умно момиче! Трябва да оплета картофите в купа. Сега добави малко брашно, после смесвам с ръцете си. Точно така. Получи се гъста картофена смес. Към това трябва да добавя яйце и да разбъркам всичко отново. Омесете тестото и вижте това. Разточих тези дълги наденички от картофено тесто. Трябва само да ги усуча и да ги сложа в фолиото. Сега ще получа пържени картофи с най-необичайната форма. Слагаме всичко в чиния и върху сосовете. О, виж това! Не е ли сладко и оригинално? Кейт ще трябва да го оцени. Надявам се да й хареса. Изглежда вкусно. Шефе, какво имате? Трябва да нарежа картофите правилно, да отстраня излишното. Сега правя 2 дървени пръчки. Да, виж колко съм забавна. Внимавай! Постави пръчиците от двете страни на картофите и след това нарежи картофите с нож. Да, така. Пръчиците ще ни помогнат да не режем картофите до края. Важно е да получите акордеон от картофи като този. Получих истински музикален картоф. Сега слагаме всичко в фритюрника и чакаме да се сготви. Сега изваждаме картофите. Те вече са готови. Станали са хрупкави и златисти. Остава да добавим соса. Изтискайте капки сиренен сос върху чиния. След това добавете капки кетчуп, разбира се. Перфектно! Сега вземаме шиш, потапяме го в капки от един от сосовете и завъртаме чинията, за да направим красива шарка от сосове. Остава да добавим червен пипер към картофите и малък лист зеленина. Готови сме! Вау! Всичко изглежда много вкусно! Нека започнем с тези картофи. Готино е и в различни форми. Харесвам такива неща. Потопи картофения човек в кетчуп. О, забавно е. И вкусно. А това какво е? Вау! Това изглежда като картофен акордеон. Готино е. Да го пробваме. Много ми хареса. А сега е време за последното пържено картофче. Изглежда като плитка. Сега ще го пробваме. Много е вкусно. Наистина ми харесва. Тези пържени картофи определено печелят. Шегуваш ли се? Благодаря, скъпа. Баба те обича много. Вау! Има толкова много за избор. Ами, искам нещо шоколадово. Ще бъде направено. Вау! Така че, нека вземем нашия шоколад тук. Да. И ще ни трябва много от него. Нека го разтопим малко, докато стане гладко. О, да, точно така. Нека го разбъркаме малко. Перфектно! Точно това, от което се нуждаехме. А сега изливаме шоколада в сладкарски пош.
толкова гладко и сладко. Нека първо да направим рисунката. Изливаме шоколада точно върху шаблона, без бързане. Всичко за качеството на кръга и... О, колко вълнуващо е да го правим. И е готово. Добре, ето така. Бабо, можеш ли да ми помогнеш, моля? Разбира се, заповядай. И е готово. О, да. Какво имаме тук? Хайде, направи своето, бабо! О, добре, какво да правя? О, мисля, че знам. Добре, Джиц, нека вземем шоколадч и да го излеем в тази обувка. Формата ще бъде перфектна, още малко, точно в тока и също отгоре. Посипете го така и разпределете равномерно. Трябва да премахнем цялото излишно нещо. Сега трябва да го замразим и нашата обувка е готова. Нека я украсим с крем. Ето я. Точно така. Слагаме някои украси върху него. О, да, не забравяй за бомбоните. Точно върху крема. Нека го направим цветно. О, толкова красиво. Надявам се внучката ми да го хареса. Черешка отгоре и съм готова. Хайде, бабо! Това е шега. Виж какво имам тука. Това е златна ядлива боя. И разбира се, ще боядисам това злато върху моето вкусно шоколадово лакомство. О, да! Не забравяй за бомбоните. Знаеш ли за какво ще служат? Разбира се, като диаманти. И ето е нашата корона. Какво правиш? Скъпа, измисли ли нещо? Какво? Чакай, всичко ли си приготвил? И нямам представа какво да правя. О, не! Ще ти покажа как да направиш вкусни лакомства след секунда. Нека се отърва от това червило и сега... Напълнете всяко от тях с различни цветове кит-кат. Първо ги слагаме в тези малки купички, след това, разбира се, трябва да ги разтопим. За това ще използвам люта чушка. Нека я сдъвча малко. О, не, горя. Точно това, от което имам нужда. Перфектно! Сега нека вземем тази форма за червило. Изсипваме розово първо, точно така. Сега го замразяваме. Ура! О, виж това! Шоколадово червило. Перфектен. Хей, бабо, спри! Заповядай, скъпа! О, вау! Колко е вкусно! Виж тази корона. За мен ли е? Нека да го опитам. Толкова е сладко. Страхотно. О, вкусно, вкусно. Сега нека опитаме тази обувка. Изглежда като на пепеляшка. Толкова е малка. Толкова е кремообразно и шоколадово. Обожавам токчето и тази череша отгоре. Перфектно! И какво е това? Не съм поръчвала червило. Нека го опитам. Добре, вау. Толкова е сладко. Чакай, това също ли е шоколад? О, вкусно! Мога да го изям. Толкова е вкусно. Победителката е сестра ми! О, да! Казах ти, че ще спечеля! Ами, следващото нещо, което искаме е кексче. О, разбрах, скъпа. Нека започна с блендера. Първо го отвори и сипи всички необходими съставки, за да направим тестото. Яйце, брашно, малко какао, мляко. Сега трябва да го разбъркаме добре.
След това изливаме тестото в формите за кексчета и го слагаме в фурната. Сега трябва да изчакаме. Вау, шефе, какво голямо кексче имаш! Разбира се, защото аз съм готвача и сега трябва да излея този вкусен крем навсякъде. Намажи го добре върху къпкейка. Точно така. А сега ще го украся с близалки. Много близалки с различни размери. О, да. Не забравяй да поръсиш, защото поръските правят живота светъл и лесен. Вкусно, нали? Ех, бабо, мисля, че твоите кексчета са изгорели. О, не! Това не може да се случи. Нека ги извадя. О, ярки и свежи. Сега ще добавим малко сладолед отгоре. Точно така. Сладоледът пада. Комбинацията от топло и студено е перфектна. Не забравяйте да добавите малко маршмелоу. Но първо трябва да ги нарежем малко, за да изглеждат като малки зайчета. Ето муцуната, очите и мустаците. Скъпа, какво правиш? Чакай, маршмело. Обичам маршмело. Знам какво ще направя. Нека взема тази чаша. Първо ще изсипя всички съставки за тестото в тази чаша. После ще разбъркам всичко добре и ще го сложа в микровълновата. Не си ли чувал за кексче в микровълнова? Перфектна рецепта. Хайде, готово ли е вече? Не, изгоря. Преколих. Трябва да го спася някак. За това ще добавя малко крем отгоре. Сега малко пръски и мисля, че е готово. Заповядай, скъпа. О, вау! Толкова много различни сладкиши. Виж този кекс в чаша. Нека го опитам с лъжица. Доста е добро. Но чакай! Вкусът е изгорял. Сега нека опитам този близалка къпкейк. Толкова е огромен, но е твърде тежък. Знам, просто ще изям всички близалки отгоре. Те са толкова сладки и вкусни. Сега ще потопя този близалка направо в крема. О, да, толкова е вкусно! Обожавам го! Сега нека опитаме тези зайчешки кексчета. Толкова са сладки. Нека го опитам. О, толкова е студено, но толкова освежаващо. А какво са тези? Маршмелоу. Победителят е баба. О, скъпи, много ти благодаря. Оценявам го. Сега искам нещо за пиене. Добре. Аз съм майстор в балонния чай. Първо вземаме мармаладите. Разбира се, желираните мечета. Слагаме ги направо в тази чаша. Сега добавяме малко фанта. Точно тук. Перфектно. След това вземаме сламка и е готово. Виждаш ли? Това е нищо в сравнение с това, което ще направя. И първо ще направя тапиока. Изсипваме купичките с тапиока в тенджерата и първо ги сваряваме. След това ги изваждаме и ги изсипваме направо в тази чаша. Колкото повече, толкова по-добре. Всички обичат тапиока. Сега ми трябва блендер. Нека изсипем малко бисквити Орео вътре. После малко мляко. И разбъркайте всичко добре. Сега, нека излеем тази смес. В чашата. Перфектно! Малко сметана отгоре и украсете с една бисквитка Орео. Не забравяйте за пръските. И сламка и е готово.
Направи ли нещо, бабо? О, вярно! Забравих! Толкова се увлякох, гледайки как готвите. Ще направя някои здравословни напитки. Първо ще ми трябват боровинки, после... О, вярно, шефе! Може ли да ми дадете блендера? Много благодаря. Нека го отворим и сипем всички останали плодове, които нарязах. Сега нека ги сложим всички в блендера и да направим мултифруктово смути. Перфектно! Нека го излем в чашата, украсим с малко плодове. И не забравяйте сламката. Готови сме, скъпа. Опитай го. О, вау! Всичко е толкова красиво! Нека започна с тази оранжева напитка. Фанта с желирани мечета. Харесва ми. Сега да опитам тази напитка с орео. Вау! Надявам се да е сладка. О, супер вкусна е! И имам малка закуска тук. Обожавам я. А какво ще кажеш за това? О, предполагам, че е пълно с плодове. Не ми харесва. А победителят е... готвачът. Ура! Победа! Най-накрая спечелих! Ей!